Ще ви запозная с една интересна техника. Днешният 15 септември е много важен ден по много и различни причини. Няма да ги изброяваме сега. Може да продължите да я правите и на растяща луна, но не винаги ще има тази сила, както днес. Това е ден за активни и добре обмислени действия. Днес творим своята съдба, създаваме събитията в своя живот и само от нас зависи какъв ще бъде напред. Вие решавате дали искате да бъде успешен, преуспяващ и щастлив човек или пасивна и неудовлетворена личност. Ако искате в течение на новия лунен месец да имате приятни събития, то не трябва днес да се ядосвате, да сте в лошо настроение, да вършите лекомислени неща. Може да слушате съвети, препоръки на околните, но сами трябва да вземате своите решения за живота си. Добре е да прекарате този ден в кръга на близки и приятни хора, а общуването с тях да ви носи радост и удоволствие. Можете да проявите щедрост, да направите подаръци. Не е необходимо да са скъпи и големи. На хора, които обичате или нуждаещи се. Радостта от жеста ви също ще ви изпълни с съзидателна енергия и ще я увеличи. Радвайте се на простите и обикновени неща. Излезте навън, посетете някое красиво място, радвайте се на последните топли слънчеви лъчи, на някое красиво цвете, на песента на птиците, на хубава мелодия, на пейзажа около вас. Вибрациите на този ден задействат програма за реализация на вашите желания. Но запомнете, не трябва да проявявате никакви отрицателни емоции, чувства, да се връщате към лоши спомени. Мислете само за хубави неща. Изключете всичко лошо от ума си. Вибрациите на деня са толкова мощни, че лесно можете да привлечете хубавото и благополучието в своя живот. Направете добро дело. Пожертвайте нещо от вас днес, без да се хвалите обаче на никого за това. Това многократно ще увеличи вашата радост, а самата Вселена ще ви благодари. Ето и самата техника – кръгът на желанията. Енергията на този ден ще изпълни всички ваши планове и желания, ще привлече благоприятни и творчески енергии във вашия живот. Създайте програма на вашето бъдеще тук и сега. Но не забравяйте, че горните условия трябва да бъдат съобразени, за да имате по-добър успех. Това е отдавна известна техника за привличане на желаното. Хората, които я правят, остават поразени от това, как се променят събитията в живота им. На празен и чист лист хартия начертайте кръг обратно на часовниковата стрелка. В този кръг поставете ваша снимка и напишете какво искате да привлечете в своя живот. Може да направите рисунка на това, което искате да имате. След това начертайте втори кръг по часовниковата стрелка, така че първият кръг да остане вътре. След това трети по-голям кръг. В празното пространство между кръговете напишете: аз съм заобиколен или заобиколена от трите кръга или пръстена на силата. Аз съм заобиколена от енергията на съзиданието и реализацията на моите планове и желания. Написаното между кръговите ще служи като защитен щит, така че да пази плановете ви от негативните енергии и влияния. Прочетете написаното от вас и
поставяте този лист с кръговете на място, където често пребивавате. В течение на месеца ще работите с тези кръгове, като ги четете отново, медитирате и мислите над тях. За тези, които искат по-подробно да разберат за какво ставаше въпрос, ще бъде написана техниката и в текстова форма. Може да я намерите публикувана в моята група Таинството живот или страниците ми. А отдолу под клипа ще напиша това, което трябва да бъде написано в пространството между кръговете за ваше улеснение. Пожелавам ви успех!